22 юли 1921, някъде над Дрянков баир, близо до село Пушево, България. Предстоеше кулминацията от среднощният оркестър на щурчетата в тихата лятна нощ. За Кръстю Пулев обаче те ставаха все по-тихи и по-тихи, превръщайки се сякаш в ехо от друг, далечен и чужд свят. Тук цареше мрак и тишина. Младият малджия се спускаше с въже в студеният мрак на пещерата, а отгоре внимателно го следваше неговият другар Алито. Тежките месеци на пътувания и проучвания най-накрая приключиха. Те се спускаха в тъй желаната пещера Матейца. Един наистина далечен свят, в който нямаше нито щурци, нито топлина. Свят на отдавна изгубени тайни, които може би е било по-добре да си останат забравени. Добре дошли в скритата история. Дойде време за един дългоочакван от много от вас епизод, а именно разказът за Кръстю Пулев и пещерата Матейца. Не случайно той е наричан и манярският идол, като от неговата история ще разберете защо. В днешното видео, когато чуем израза и манярски идол, първото нещо, което идва на по-запознатите с материята, е името на Желязко Демирев, по-известен под прякора Императора. Има една съществена разлика между двамата обаче. Докато единият е реално съществувала личност, то другият е силно митологизиран образ, който е доста украсяван в последните 20 години. Днес няма да коментирам повече Желязко Императора. Мисля да направя това в отделен епизод, който е продължение на епизод 153 и манярска митология. Днес главният фокус ще е легендарният Кръстю Пулев и мистериозната пещера Матейца. Ще започна директно с историята на Пулев, а след това ще тръгнем по следите на неговото съществуване. Преди да започнем обаче, искам да ви предупредя, че не бива да приемате това, което ще чуете за истина. Най-вероятно това са класически манярски бълнования, които обаче вероятно стъпват на поне малко истина. Както сами ще се убедите, описанията на Матейца са толкова фантастични, че е нормално човек да си зададе въпроса: що за глупости са това? И така, действието на днешната история се развива между годините 1899 и 1958. Преди да стигнем до момента от въведението на това видео, а именно влизането в мистериозната пещера Матейца, ние трябва да изясним и обясним някои неща. Някъде в края на онези далечни вече години на 19 век, Кръстю Пулев работил в Турски исторически секретен архив, или към Националната библиотека, или към библиотеката на Турското историческо общество в Анкара. В продължение на 5 години той боравил с много исторически документи от различни исторически периоди на територията на днешна Турция. През това време се запознава с турчин, който ни е познат само като Али. И двамата имали еднакви интереси към историята и културно-историческото наследство, както на тогавашната все още Османска империя, то така и на България. Нашата страна вече е свободна, като докато Кръстю и Али работели в секретните архиви в Анкара, то в България се провеждали изборите за 10-то обикновено народно събрание на 25 април 1899. Кръстю и Али се сприятелили след като прекарвали повече време заедно, работейки над различни архиви, съдържащи информация за все още неразкрити исторически обекти от огромна важност, съдържащи много ценности. С две думи, все още неоткрити съкровища. Вероятно, именно в този момент се поражда идеята, която се материализира след 5 годишен престой в Анкара. В секретните архиви те работят с сменени имена, а Кирил Шеп. Кръстю и Али успяват да откраднат 4712 документа, съдържащи описи и карти на съкровища, пръснати по цялата територия на Балканите. Двамата бягат и се укриват на територията на България, като преди това се смята, че вземат кораб от Цариград до Александрия, Египет.
Каква е причината за това пътуване, не се знае. Известно е само, че в Египет двамата се срещат с някакъв арабин, пазител на древноегипетските мистерии, който разкрива на Кръстю Пулев точната дата на неговата смърт – 1958 година. Пристигайки в България, Кръстю и Алито се заемат с разчитането на описите и издирването на изгубените съкровища. Пътуванията биват описвани от Пулев в неговият дневник, като там е записал и обяснения и различни размишления върху описите за подземията. На самият дневник ще се върнем малко по-късно в епизода. Двамата мълджии откриват и пишат за много обекти, от монетарницата под Брезово, известна като Аблашларе, Карабаглар, през двата лома, имането от Асеновата крепост и още десетки други, чак до пещерата Матейца. Тя се откроява заради невероятното си съдържание, което ще обсъдим след малко. За пръв път Кръстю Пулев и Алито влизат в пещерата в нощта на 22 юли 1921 година. Самото местонахождение на Матейца е мистерия, като в Пулевият дневник откриваме следното описание. Вървиш по пътеката и минаваш през една стръмна поляна. Има два зъбера. Минаваш помежду тях и си с лице на там, откъдето си дошъл. Там на 27 крачки са трите железни гюлета, на 60 сантима дълбоко. Под тях, на метър дълбоко, са останалите 3 златни топки по 5 кила едната. Под тях, на 50 сантима е плочата, която затваря входа. На нея през дупка е прекарано въжето, насмолено да не гние. Под плочата има лост, който държи въжето, а отгоре има втори лост, дето трябва да се освободи, да се махне и чак тогава да се освободи плочата. Използвай лебедка. Това горното се отнася за централният вход. Той е оставен разконсервиран. Задължително е влизането да става през него, като абсолютно се спазват обясненията на архива от 1921 година. Според някои маняри, до описаната поляна и двата зъбера се стига като се тръгне нагоре по Дрянков баир от един завой на река Янтра, достигайки до местността Райски дол, между селата Ветринци, Пушево и Буковец. В началото на този век именно това описание се върти и с иманярските среди, но самият Дрянков баир се намира на източният изход на село Пушево и издигащ се на юг. Предаването на такъв тип информация през годините, особено на иманярски описи, си е абсолютен развален телефон. Дадената информация от дневника гласи, че под споменатият капак има 70-метрова дупка, а след нея по опис следва. Като слезеш долу, движи се само наляво по тунела. На излизане върви отдясно. Има заложени капани от въртящи се плочи, които като ги задействаш, падаш долу в канала при плъхове и отровни змии. Като стигнеш и застанеш пред желязната врата, да не стоиш повече от 3 минути. Пред вратата има релефна змия. Има един тежък чук, с който да удариш главата на змията. Това е секрета за отваряне на вратата. След като се отвори, се слага желязна релса, инак ще те затвори след 10 минути. Отвътре се отваря по същия начин. Удря се главата на змията със същия чук. Вратите са тежки по 1 тон, но да влезеш вътре, трябва да намериш металния капак, посочен в картата. Капакът е железен с дупка и възъл от желязно въже, по което се слиза до тунела. По него се стига до двете железни летящи врати. Удари змийската глава, дето е на средата, и двукрилата врата ще се разтвори. След 10 минути се затваря сама. Служи дълъг прът водоравно върху релсите и дръпни отвън силно желязната верига. Върви навътре само вляво. Следва една карта, която е скицирана след многократен прочит на описите на Кръстю Пулев, тъй като скицата, която циркулираше и с иманярските среди преди 20 години, днес може да бъде открита единствено в ужасно качество. И така, тази част тук с тунела е по двете описания от преди малко, дупката и тунела до змийската глава. След нея идва тъй наречената зала 1, в която на поставка от слонова кост се намира книгата на Вълчан войвода, съдържаща описанието на 7000 съкровища,
и имането на територията на България. В нея се съдържа информация и за 300 римски гробници и тракийски могили. Там имало и някакъв странен камък, в нещо като катран или дзифт, който не трябвало да се пипа. В прохода към зала 2 има метална решетка на пода, която е капан, а отдолу имало змиярник. Зала 2 била с идентичен размер като първата, но съдържала главно римски предмети и съкровища. Там имало съндъче с голям брой ценни ръкописи, като Пулев дава следното обяснение. Там ще намериш и най-ценната книга на сосите от Римската империя, сборник на оскаве и разни мехлеми против всякакви болести и за мумифициране. Рецептите са над 40 000 броя и са изумителни. Там има 2 златни гюма от по 50 драма с баланс за мумифициране. В зала 3 се влиза по коридор, водещ до зала 1 и 2. Там има голям брой християнски съкровища, които Пулев описва като златото на всички черкви на Балканите. В близост до съкровищата има куха каменна скулптура на змей, която е капан. Тук трябва да се внимава с змея със светещите очи, защото на всеки кръгълчас се завърта и може да убие всеки, който е наблизо. Дълъг е 5 метра и е дебел 1 метър. Тялото му е пълно с изумруд. От зала 3 се влиза в зала 4, след като бъде преодолян някакъв таен механизъм за заключване и затваряне на вратата. Самата зала е с впечатляващи размери, като в нея се съхраняват най-странните неща от Матейца. Тук ще направя извадка от дневника на Пулев, защото описанията са меко казано странни. Подземната пещера е открита от римляните. В писмената, останали от тях, се споменава, че около 1600 години, като се изминат, мястото се посещава от извънземни хора. Още при откриването на подземието, там е имало някакъв загадъчен за откривателите живот. В един от многото папироси, които се намират там, пише, че този, който се опита да изнесе нещо от там, го чака скоро простижна смърт. Храма е построен сякаш от чуждоземна цивилизация. Размерите му са 163 на 105 метра. Вътре има голям олтар с височина 25 метра и ширина 8 метра. Отляво и отдясно има още 3 по-малки олтара. Всичките 7 броя съставляват един неразделно цяло. Левия и десния са по-малки и са по-редните входове на залата. От главния олтар до подиума, който е от платина, водят 9 стъпала с ширина от 3 до 5 метра, които са от чисто злато. Площадката, при която завършват стъпалата, представлява огромен метален подиум, направен от чисто бяла платина. Пред златните стълби има платинен парапет, от двете му страни са 2 полукръгли платинени стъпала от по 4 и 6 метра. Следва огромен подиум, в края на който отляво и отдясно има още няколко подобни стъпала. От двете страни на платинено-сребристите стъпала са извити платинени парапети. От дясно и отляво, там където свършват по-малките олтари, ще видиш огледала с платинени рамки, гравирани от край до край и с размери 6 на 6 метра. Те осветяват големия подиум. Като застанеш вдясно на този подиум, срещу олтара, ще видиш гравирана летяща чиния. Всички олтари отсреща са с парапети, водещи надолу и в страни. Те също са от платина. Накрая на златните стъпала ще видиш да виси огромен диамант, под който е златният трон на владетеля, седнал по-турски с кръстени ръце. От дясната му страна има голяма елипсовидна картина в златна рамка с размери 3 на 4 метра. На тъмно син фон, като небето, са изписани 2 ракети политащи нагоре. Отляво има също такава картина, със същите размери, но на по-светъл фон е летящата чиния. Последната зала 5 бива изходната зала за цялото подземие. Като цяло залите, освен по номера, са разделени по наименования, главно заради някои ключови предмети или цялостното съдържание в конкретната зала. Зала 1 е хайдушката заради Вълчановата книга.
Зала 2 е римска заради съкровищата, предметите и ръкописите от Римската империя. Зала 3 е християнската, зала 4 е извънземната, а зала 5 е изходната. Както виждате, кое от кое е по-странно. Когато за пръв път четох тези описания, именно в този абзац открих, че нещата са крайно фантастични. Откъде на къде Кръстю Пулев е знаел какво е летяща чиния през 1921, при условие, че това понятие се появява десетилетия по-късно. Да, исторически погледнато имаме много описания на НЛО, като много от тях са документирани още от времето на Древен Египет, като това беше и темата на 154-ти епизод. В тези описания обаче много рядко се говори именно за чиния. В останалата част от описанието пък се говори за летяща ракета. Отново, ракета през 1921. В няколко епизода от скритата история съм споменавал една книга, каталог с документираните случаи и описания на НЛО. Това е Wonders in the Sky от Жак Вале. Така след чутото досега, как да не си зададем въпроса? Колко от всичко това е истина въобще? Този въпрос ни изпраща на едно издирване за самоличността на Кръстю Пулев. Но преди да предприемем търсенето, нека разгледаме събитията след излизането от Матейца накратко. Имайте предвид, че ви спестих доста неща и чудеси от описанията, защото не виждам кой знае какъв смисъл да ви ги описвам. Като цяло най-открояващото се чудо е едно златно коренче, което лекувало всички болести. След като Кръстю и Алито излизат на 22 юли 1921 от Матейца, те влизат отново на следващият ден, 23. Те изнасят няколко шепи скъпоценности, между които златни монети и скъпоценни камъни. В описът на Матейца, който е завещан от Кръстю Пулев на синът му Панчо, откриваме предупреждение, че нищо от пещерата не бива да се изнася. Вероятно поради тази причина, 3 месеца след първото влизане в Матейца, Алито умира, след като къщата му изкаря до основи. Третото влизане е 4 години по-късно, като този път Пулев е придружен от синът на Алито, Сали, който умира при ухапване от змия и е погребан в подземието. Изплашен, Кръстю задънва главният вход и някои от душници, за които знае. В идните 30 години мълджията повече не се връща в Матейца, като се занимава главно с изследване на останалите описи на архивите от Анкара. През 1956 внукът на Алито, т.е. синът на ухапания от змия Сали, се свързва с Пулев и го моли, ако може двамата да посетят Матейца, за да може момчето да иде до гроба на баща си. След излизането Пулев пише: на 10-я ден от моето завръщане научих, че внезапно е починал синът на Салито от много загадъчна смърт. Той е взел нещо от Матейца без да го видя, което му е донесло смъртта. 2 години по-късно, през 1958, златният Кръстю Пулев, знаещ местонахождението и тайните на хиляди съкровища, умира в мизерия. И така, колко истина има във всичко това? Самото име Матейца, поне според писанията на Пулев, идва от някой си поп Матей, който случайно открил пещерата и влезнал в нея, като именно неговата информация е записана и по-късно засекретена в архивите в Анкара. Като цяло тази невероятна история се появява в иманярски дневник, който според много иманяри е писан именно от Кръстю Пулев и е завещан на синът му Панчо, като хитрия мълджия е изваждал съкровища от някои обекти, скривайки ги в дълбок бунар в лозята на баба му Велика. След синът му Панчо, самият дневник попада в ръцете на някой си Иван Кофара, който го дава на емо-доктора от Търновско, който пък го дава на някой си Цветан Тенекеджията. Както виждате, е пълна какафония от реални или измислени иманярски асове. Цветан Тенекеджията пък бил притиснат и ликвидиран от Държавна сигурност някъде през 80-те години на миналия век. Тук искам да отворя една скоба и да вметна, че иманярски и хайдушки дневници има и съществуват, но доколко информацията в тях е автентична,
Не можем да кажем. Също така, някои действия от страна на Народна република България в онези години също са факт. Но смятам да поговорим за това, както и за Желязко императора, в продължението на епизода за иманярската митология, който ще нарека иманярска реалност. Връщайки се на мистериозният дневник обаче, смята се, че той така и не попада в ръцете на Държавна сигурност. Всичко това би се превърнало в наистина интересен филм, но дотам. В цялата история има толкова много несъответствия, толкова много странности и грешки, че човек се хваща за главата. Нужно е само едно кратко проучване в историята на българското иманярство, за да разберем, че Кръстю Пулев и неговата легендарна пещера Матейца вероятно са чиста измислица. За пръв път в съвременната българска литература по темата ние можем да открием името на Кръстю Пулев в книгата на Харалан Бибаев «Шифърът на Ювеналий» и Иманярският Ямбол от 2010 година. Като по-късно срещаме същата история и в поредицата на Милан Миланов «Тайните подземия на България», като цитатите от дневника на Пулев са публикувани именно там. По-късно Ирена Григорова от каналът Прастари времена също разглежда историята в своята книга «Скитник в мрака» от 2022 година, като ще откриете линк към канала ти долу в описанието. От 50-те години на миналия век до края на 90-те се появяват около 20 на книги за иманярски търсения, иманета, легенди и предания, като мога да твърдя, че съм прочел повечето от тях и в нито една не се среща името на Кръстю Пулев, нито името на пещерата Матейца, нито някакви секретни архиви от Анкара. Ако някой смята, че греша, моля да ме поправи и да ми посочи къде точно е споменат легендарният Малджия Пулев, точна година на издаването на книгата и конкретната страница. Вероятно историята е изградена на някаква реална основа, но как можем да разберем каква е тя? Отговорът за жалост е, че не можем. До доказване на противното, цялата тази история си остава интересна измислица и нищо повече. Нейното украсяване с ключови елементи, целящи да събудят интереса от читателите, добавя още повече въпросителни. Говоря за елементи като Вълчан войвода и неговата книга със съкровища, извънземни пришълци и подземни златни храмове. Все пак, може и да греша с заключенията си, кой знае. Може всичко това да е абсолютна измислица, но може някъде там, дълбоко в недрата на България, да лежи мистериозна пещера с непознати за нас неща. Единственият свидетел на всичко това за сега си остава само и единствено времето. Благодаря ви за вниманието. Надявам се епизода да ви е бил интересен. Както споменах, в бъдеще ще се появи още една част от тази мини поредица за иманярството, а именно иманярска реалност. За да не изпускате бъдещите епизоди, може да се абонирате за скритата история, а ако искате да окажете пряка подкрепа в развитието и съществуването на канала, може да го направите с бутона Join. Благодаря ви отново и до нови срещи!